навън е страшна жега. И аз естествено се прибирах точно когато нямаше почти никой навън, защото беше някъде 2 часа след обед. Сега се прибрах. Имах като цяло малко работа навън и реших да мина през мола, за да купя няколко неща, които ми бяха в списъка с покупки. Взех не много работи, честно казвам, почти нищо спонтанно, за което много се радвам. Мола беше пълен с хора и наистина има изключително много намаления. Ако нещо ви трябва, можете да отидете. Все още има интересни попадения. Аз естествено се ограничих само с неща, които наистина ми трябват, тъй като се опитвам да не си купувам излишни неща. Събрала съм тук 2 турбички, които сега ще ви покажа бързо. Първата турбичка на Stradivarius. Тук влязох целенасочено, защото кара ближе турбата. Целенасочено влязох в Stradivarius, защото исках един панталон. Преди някъде 2 месеца, още преди да отида в Италия, значи може би края на април месец, края на април месец, си купих един ето такъв панталон, само че с зелено и такова бяло бежово, не мога да преценя, раенце. И тогава първоначално исках да си взема синьо, но имаше само зелено в моя размер. Сега отидох, защото видях на сайта им, че все още имат от тези панталони. Страшно удобен е, материята е много лека и наистина много ви препоръчвам. Дори сега в доста топли дни излизах с него и съм много доволна. Наистина страхотен е. И сега ще си имам син. Другото нещо, което имам в тази турбичка, са 2 продукта, които купих от Kiko. Като цяло влязох с идеята да си взема моливът им за устни, който е номер... Тук пише 05, но моят е купен преди много време. Мисля, че преди 4-5 години, може и повече. Но тогава още Kiko ги нямаше в България. И номерът, аз съм си записала номер 505. Не съм сигурна. Сега, честно казвам, мерси да отивам в другата стая да проверявам. Но май е същият. Да. Абсолютно съм убедена, че е същият. Естествено, си взех и от любимите ми гланцове на Kiko. Ще ви изненадам сигурно, но вече съм изхабила един такъв гланц и затова реших да си взема още един. Този път избрах по-тъмен цвят. С такъв, бих казала, че леко прилича на цвета на молива, само че има и блестящи частици. Сега ще го сложа. Мисля, че тук почти нищо няма да си личи, но изглежда доста красиво. Гланцовете на Kiko са невероятни. Това са едни от най-хубавите гланцове, които някога съм си купувала и които съм ползвала. В тази торба имам една паста за зъби. Просто влязах в дем, трябваше ми паста за зъби. И може би нещо, което страшно много ще ви изненада. До сега не съм говорила никога в канала си за това. Купих си от книжарницата едни таро карти. Това е 3-та колода, която имам. Тези са 78 врати и конкретно тази колода съм я виждала и съм я търсила от известно време. За пръв път я видях в българска книжарница и веднага си я купих. Сега ще отворя да ви покажа поне 1-2 карти как изглеждат. Нямам представа дали някой от вас се интересува от таро. Пишете ми в коментарите, ще ми е много любопитно дали има други като мен, които се интересуват и харесват таро карти. Ето така изглеждат. Много са красиви наистина. Много харесвам рисунките им. Всички таро карти, които имам, са доста различни. И всички си ги обичам. И вижте отзад колко сладко. Колко пъти съм ги виждала аз в интернет и сега си ги имам. Много съм щастлива. Нямам търпение да си поиграя с тях. Така, имам още една турбичка, която е от Пепко. И тук, освен от Пепко, минах и през Лили да си взема този шампуан. Като цяло използвам вече от може би 2 години само единствено шампуани на тази корейска марка, която се казва, господи, хайде да не я произнасям,
марката, която я произвежда, е Dori Cosmetics, но със сигурност сте ги виждали. Мисля, че са супер популярни. В Lily има няколко варианта. Аз съм ползвала един, който е златистия, най-популярният. Също така един в голяма лилава опаковка. Този си го купих наскоро и тъй като е намален в Lily, си взех още една опаковка, защото почти свърши. И като цяло бих казала, че какъвто и шампуан да съм си купувала от тази марка, съм страшно доволна и много препоръчвам. Имах един период, в който косата ми страшно много падаше. Наистина беше станала много рядка и бих казала, че тези шампуани наистина я спасиха. И от тогава ползвам само единствено тях. А тук имам няколко неща от Пепко, както казах. Завеса за баня. Една купичка за вода за Кара, тъй като купичките и за храна и за вода се намират в хола. Тя спи с нас в спалнята, а лятото сега понякога посред нощ става много жадно. Сутрин, когато излезе от спалнята, вече няколко пъти се втурва към купичката си за вода. И затова реших просто да иземем още една. Още едно нещо за Кара. Това са такива... Как се казват? Турбички за Акита. Нищо особено. Не знам дори защо ще вадя. Същата седмица имам рожден ден, затова си взех свещички. Не ставам на 23, ставам на 32. Така, много ми харесаха ето тези салфетки с Пепа и други животинки. Да, не съм на 15, но много ми харесаха. И последното нещо е тази чаша, която видях съвсем случайно и нямаше как да не я взема. Розова. Просто не мога да ви опиша от колко време. Заклевам се от години. Аз търся чаша, която да е бяла и розова отвътре. Никъде не мога да намеря. Даже исках по поръчка да си правя, но никъде не правят чаши, които са бели и розови отвътре. И тук пише Док Мама. Моят док, тук можете да и видите опашчицата, обикаля около покупките. Карче, ела тук. Ето я. Кара, виж какво си имам аз. Док Мама. Кара, сега преди да приключа разговора, имаше преди 3 седмици някъде операция. Кастрираха я и затова е с голо коремче. Да не се очудите, ако я видите, че има някаква странна прическа. Ето тук има косинка, тук има голо коремче и също така. Къде ще ходиш? Лапичката й беше тук обръсната, сега въобще не си личи. Бързо порасна косинката и вече се чувства много по-добре. Нали, Кара? Та това бяха покупките, които направих. Да те пусна ли? Да те пусна ли, злато? Не искаш? Както не искаше се дърпаше, сега искам. Ох, мила моя. Та, това бяха покупките. Кара реши, че ще остане тук при мен да я галкам. Ако имате въпроси за нещо, пишете ми в коментарите. А сега ще си правя едно студено матча лате, защото много искам да пия нещо кофеиново. А в последно време се завърнах към матчата. Не бях пила от доста време. И сега, сигурно последните 2 седмици пия всеки ден, понякога по 2 пъти на ден. Да имам си такива периоди. Отивам да си правя матча. Малко промяна в плана. Доста огладнях. И то рязко. И реших да си стопля ето тази манчичка, която наскоро ви показах в Инстаграм. Това всъщност е кари с червена леща и зеленчуци. Страшно вкусно е. Оризче. Сега ще си го притопля. И матчата ще си я направя за десерт. Също така мисля да си пусна да гледам Gilmore Girls, защото отдавна не съм ги гледала и някакси съм в настроение за Gilmore Girls. Добро утро! Аз съм супер рошава. Нов ден, ново оправяне. След 10 минути трябва да излизам.
принцип аз винаги така спя с плитки лятото. Сякаш така, когато се събудиш и вече косата ти прилича на нещо. Този ракурс въобще не ми харесва, но не мога да си намеря статив. Търсих навсякъде, във всички възможни шкафове и да, надявам се да не е нужда да си купувам нов. Надявам се да не съм го изгубила. Наистина нямам никаква представа къде е. Пия си кафенцето в новата чаша. И се събудих в настроение за кафе. Вчера точно ви говорих как последно време не ми се пие кафе, а ми се пие матча и се събудих на следващия ден с желание за кафе. Това, което ще направя сега е общо взето това, което правих вчера. Набързичко да се оправя, но ще ви кажа и за продуктите, които използвам. Съвсем набързо, защото не искам този влог да става с много разговори. За веждите първото нещо, което ползвам, всъщност единственото нещо, което ползвам сега, са ето тези сенки. Ползвам този цвят. От време на време по-тъмничкия в края на веждите. От време на време, когато имам нужда от фиксация, използвам любимият ми гел за вежди на Essence. 1 милион пъти съм ви го показвала. Цветовете са 010. Това са, току-що не си личи, но са сенки на Catrice за вежди. На Essence гелчето е в номер 01. След това какво ще правя? Слагам спирала. В момента най-любимата ми спирала е ето тази на Rare Beauty. Имам малката опаковка, която ми е от април месец и все още не съм я изхабила. Много съм доволна от тази спирала. Четчицата не е силиконова, обикновена е. Малко по-големичка, но наистина страхотно се справя. И като трайност, не се рони, също така се отмива много добре и не остава такова под очите, тип като Panda Eyes. Много съм доволна от тази спирала и наистина ви препоръчвам поне да пробвате миниатюрния вариант. Струваше може би 35 лева, но в сравнение с последните спирали, които съм си взимала, това е една от най-хубавите. Даже е най-хубавата. След спиралата, това, което слагам е ето това миниатюрно рушче на Rare Beauty. Взех си го от Италия, цвета е Hope. В България през последните месеци, въобще когато започнах да търся марката, въобще не можех да намеря малки рушчета, тъй като не исках да взимам голямо, нямах представа дали ще ми харесва, плюс не съм сигурна дали ще успея да изхабя толкова голям продукт. И в Италия ги намерих. Вчера, когато бях в Sephora, видях, че имат вече мънички. Също така са направили доста по-голям щанд на Rare Beauty. Има страшно много продукти и нямам търпение есента, когато вече отново ще нося фондютен, защото лятото не нося, тъй като много се размазва. Мисля да си купя някой фондютен на Rare Beauty, но тогава, когато съм се наканила, да не са изчезнали. Но относно този продукт съм страшно доволна. Наистина, както се казва в всичките видеа в YouTube и в Instagram, слагаш 2 точици, много бързо се блендира и изключително траен продукт. Края завършвам моя летен грим с хайлайтер. Много обичам хайлайтери, които са кремообразни. Използвам ето този от марката Collection. Преди много години съм ви го показвала. Миналата година, когато бях в Лондон, отново си го купих, тъй като ми беше свършил. И ми е един от най-любимите хайлайтери. Това е накратко за моя грим. Сега ще си го сложа върху лицето и ще се оправим за излизане. Защото имам 5 минути.
Аз се прибрах и пътя поръчах няколко неща от eBag да имам за през седмицата. Направих си меню вчера и сега ще извадя всички тези неща и ще ви покажа какво общо взето си купих за седмицата. Ето това са всичките неща, които взех. Всичко това ми излезе някъде 120 и малко. Не сещам колко точно беше. Та набързо да ви покажа. Една опаковка ювка. Много обичам ювка. Още от детството си от време на време си купувам и си правя с сиренце. Магданоз, чушки, два вида песто, червено и зелено, розови домати, спанак, банани. Ето тези като крекерчета ги обожавам още от ученическите си години и видях в eBag, че ги продават. От време на време си взимам. Доста изгодна опаковка. Какво друго има тук? Любимата ми орзо паста. Тази седмица ще направя орзо. Също така взех ето такава паста като... Какво е това? Нямам никаква представа. Не знам. Може би така се казва пастата. Кашу. Картофи малки, които пека с масълце и копър. Лук обикновен. Някъде тук имаше и червен лук. Ето червения лук. Взех си такова сирене за грил. Мисля, че халуми се казваше. Опитвала съм няколко пъти в заведение и много исках да си направя и аз такова. Надявам се да ми се получи както в заведенията. Кисело мляко, прясно мляко, захар. Любимото ми кочи чиз, което в eBag е доста изгодно. 4 опаковки мисля, че са 12 лева с допълнително протеин. Също така такива готови тортелини. Тези са с гъби, с сирене и 2 опаковки месо. Едното е свинско и печки бутчета. И естествено, че тук имам яйца, 30 на яйца, които доста често си купувам. Ето това е марката, пресни кокоши яйца от свободно отглеждани кокошки. Старая се да си взимам, ако не всеки път, поне в 90% от случаите такива яйца и като цяло тази фирма ми е най-любимата. Добро утро! Преди малко си направих кафенцето, както видяхте, разходих кара и днес е понеделник. По принцип смятах да снимам уикенд влог, но не съм сигурна колко кадри успях да снимам, ще стане ли за цял влог. Тъй, че минаваме на просто влог от няколко дни. Днес е първият работен ден от седмицата, понеделник, 1 юли, някакси много готино започва месеца. Мина точно половин година. След да пусна една пералня. Сега сутринта, хубавото на хоум офиса. И докато си върви пералнята, ще ми започне работния ден. Имам сутринта една среща. След това имам още малко време да поработя и мисля, че за днес още 2 срещи ми се очертават. До вечера ще ходя до един магазин, за да си взема картина с номерца. Ако се сещате за тези картини, които имат номерца, боички, четчици в тях, направо си един комплект и рисувате. Преди 2 години правих една такава картина и вчера отидох до Слънчоглед. Цялото ми пътуване вчера. Извинявам се, да има ремонт. Надявам се да ме чувате. Цялото ми приключение вчера беше, защото исках да си взема отново такава картина. Но когато отидох в Слънчоглед, там откъдето взех предната, ми казаха, че не продават такива и за съжаление си останах без. Днеска ще си търся късмета на още едно място. Много се надявам там да има. Виждала съм. И вече ако и там няма, ще се радвам на препоръки откъде мога да си купя. Съжалявам, че не снимах, но супер много бързах, защото приключих работа към 6 и нещо, пък магазина работеше до 7 и
съвсем забравих да снимам и когато тръгвах към магазина и когато бях вътре, исках да ви снимам другите картини, които имаше. Но да. Между другото, ако и вие като мен искате такива да рисувате подобни картини с номерца, сега ще ви покажа как изглеждат. Ето по този начин. Имате номерца, отцветявате по тези номерца. Всеки цвят отговаря на номер. Имате в комплекта картина платно, боички, някакви контейнерчета, не, тъде четки и нямаше това, което си харесах в сайта. В сайта исках едни кораби и море, но нямаше, единствено имаше някакви жени от по-малкия размер, затова си взех ето тази огромна картина, 40 на 50, но много ми хареса. Мисля, че ще бъде доста забавно. Освен това, трудността беше най-трудната, която беше налична и ще е сериозно предизвикателство. Също така си взех четки, ето такива тънички. Картината беше 24 лева. Четките са 8,40 и просто нямам такива тънки четки. И реших да си взема. Надявам се да ми свършат работа. Това, между другото, ми е скицника. Последното ми експеримент. В момента експериментирам с... Мисля, че се водих акрилни бои. И да, въобще не съм добра по никакъв начин. Просто в момента това ми доставя удоволствие. Мисля да направя някакви надписи, все още не съм сигурна. Това беше първият ми опит с блендване на различни цветове. Тук съм бледнала просто бяло, жълто и синьо и се получиха тези различни нива на зеленото. А тук е бяло, синьо и червено, защото имах желание да стане лилаво. И тъй като стана така гадничко по ръбовете, затова следващата картина я направих с хартиено тиксо, но то беше много дебело и затова стана така. Както и да е, този скицник е за да експериментираме и просто да правя нещо, което е различно от екрани, защото имам много сериозна нужда от хоби, което е различно от това да седя пред компютър или пред телефон. И ми е много забавно, изключително забавно ми е да се занимавам с това. Иначе този скицник съм го взела от Jumbo, е такава специална хартия за акварел. Аз имам едни акварелни боички, но за сега само с акрил рисувам. И чакайте да отворим, да видим какво има в тази кутия. Това са цифричките и вътре в комплекта има боички и четки. Добре, не е чак толкова голяма. Мисля, че ще се справя. Ето отблизо, това е преди. Очаквайте след някой друг месец след. В комплекта имаме четчици. Това са всички цветове, които ще ми трябват.